И здравейте, пичове, които ме гледате. Днес снимаме Bucket Plugins. Днес ще ви покажа един плугин, който е за права. Казва се Permission X. Много добър плугин, аз съм много доволен от него. Ами, просто е, нали, не е някакъв много сложен да се пишат повече кодове. При това, както казвам, винаги, нали, трябва да си изтеглите Notepad++. Една много готина програмка. Ето я. Тя като обикновения Notepad, което имате на Windows. Но... не е. Така. Отиваме в... Google. Нали, ето я. Повече няма да показвам. Той е от тук. Цъкате последната излязла версия, която е тук. И си я теглите от тук. Значи сега ще отидем на dev.bucket.org. Аз ще дам направо линк в описанието за плугина. И тук пишем. Само че ме беше така. Малко ми цепи, лаги ми компа. Ето го, това е плугина. И, нали, тук Wiki, тук. Виждаме кое е фикснато. Това виждам, два бъга са фикснати. Той е с Mod Free World. Аз няма да го използвам. Ето тук ми се сваля. Нали сега отиваме на десктопа и или там къде е вие и си отваряме папката на сервера. Сега ще покажа правата за един плугин. Аз съм направих в първия епизод, но то май няма да е в епизоди, не знам. Няма да е в епизоди. Направих туториал за този плугин, много лесен, много добър. Essentials. И може, хубавото е на този плугин, че може да видим направо permissions-ите. Хайде си затворя папката. Това Modify World. Само че с него става бъг. С него и с Anti-Build. Така че всъщност е добре Modify World. Само че Anti-Build го изтрям. Защото и без това на мен не ми трябва. И виждаме тук два плугина. Един е Chat Manager, другия мод Permissions X. И сега стартираме сервера. Отначало малко ще изчакаме, защото се разархивират файловете на плугина. Те не че са много. Но то изобщо не изчака. Не чакахме. То май ще се чакаше за един друг плагин, но аз за него ще правя отделен туториал. Да. Топкара. Добре, другия път ще ви покажа как да си направите цветно. Само че не е така. Ами с... както бях направил преди малко, както преди малко бяхте видели. Ще ви покажа как да си направите хоста да ви е с букви. Добре. Това от миналия път, от
дето правих за това малко ме цепи. Ооо! Добре, явно се видял, че на този малко остров, че... Ето... Значи... Ето... Имаме... Ах, ето... Може да... Еро... Та, това майче е заради... Само спауна... Така, аз не съм направил, нали, конфигурациите и за това още не. Но всъщност, така, може би съм глопнал я. Той тук е дълго. Да. И трябва да от моят провал. И не излизат съобщения, но така е. И сега ще видим конфигурациите. Стоп, за да се сейфа. И значи... А, отиваме в плагинс, ето папката за Mozfay World Config. Добре, вижте сега колко е хубаво, като нали... Иначе ако го отворим това сега с... Значи, така, айфен това... Inform players. Дали да информирам плеерите. True е да, а false е не. За които не знаеш. Whitelist. Не. А use. Фапа не знам защо. Добре, това са съобщенията. Който иска сервера му изцяло на български, може си поиграе няколко половин час един и да си ги преведе на български. Но аз мога мисля да влизат и не само българи. Така, това беше Mozfay World. Сега ще видим чат менеджер и накрая другия. Така, чат менеджера, дали да го енейблнеме, демек да го активираме. Ще напишем Trio вече активиран. И тук как да стоят нещата. Message Format. Значи, първо е префикса, после е името на пляра и суфикс и Message. Само че мене ме нервата от тея. И затова ще го става така. Така, Global Message Format. Range Капа за ранга. Чат ранг го ставаме на Рио. Сега тук сме пак и последно отиваме на Emissions X. И тъпа Permission Backend File. File е permissions.iml. Super Terms File. Значи нищо. Само да намеря този един сайт. Е, това е сайт. Да.
нея, моята си сверявате. Айде бе, какво стана? Моята си сверявате, дали право гледа иначе. И правилно сте написали permissions-ите. Ако не сте правилно, значи няма да ви подейства. И една малка грешка да има. Няма. Затова внимавайте като пишете и гледайте сега. Значи това го отваряме. И ето тук groups, деме групите. Default е дефаулта. Само че аз ще го направя на user. И тук ни пита ни default. Дали това да е default player? Да е user. И пишем true, нали? True. И ето тук почва permissions modify world. Всичките. И така. И сега понеже нали, вижте сега, като натиснете нали, Enter и трябва да изтриете и после с Space. И тогава пишете командата, нали, така се пишат нали, така се пишат permissions-ите. И например пишеме така. И само може да проверим дали ни е вярно. Така. Така, 0. Шон пише 0, значи ни е вярно. Но вижте сега, ако направим ето така, го направим. Добре, Ctrl D. То всъщност ще ни пише. Опа. И сега пишем това, нали, тиренце. И хубавото на тази програма е, че има езици тук, синтакс, и умее нали да ги разпознава. И ето сега работим с този език, YAML. И ето, щом е червено, значи сте сбъркали нещо. Ето, сега да ви покажа. Копираме и го поставяме тук. И виждам. И тук ни показва и ето това нещо. Това значи, че трябва да изтриете така и трябва с Space да го точно. Е, това означава, че всичко е окей. Сега, как набързо да го направите, да ви е по-лесно, нали? Защото ето, лай, нали, Саши. И ето може после да напишем. Префикс и префикса да е. Паде префикс. И сега го сейфваме, само да ви покажа и после ще ви покажа нали всичките команди. Аз съм го затворил. Що съм го затворил? Какво беше бе? Майнкрафт. Добре, тоя сервер. О, пак ли се отвори? Да. Добре. Опа.
и сега пишем нещо. Нали не е готово, защото има чатранг. Но... Сега да покажа permissions-ите с този плагин, Essentials. Да, отиваме в сайта на Essentials, ще е в описанието. И тук търсиме permissions list. Ето го, това са всичките... Е, това са всъщност permissions-ите. Ето това. Например, това. И така, нататък. И тук е хубаво, че е дадено. Ето, може за Group Manager Groups, това е също плагин за права. Group Manager Global Groups, може би Permissions. Този бях такова, но не, сега не мога да свикна с него и това съм. Ето го нашия плагин и Permissions Bucket. Прецъкваме на нашия плагин. И ето, ето това е всъщност. И отиваме тук. Всъщност... Да, ето. Копи. Всъщност след това го трием. Упс. Не, значи не съм го копирал. Оттам не трябва да се копира. Да, така е по-лесен контрол. Не това. Пействаме го. И ето ги. И тук може да видите това си допълнишен си за това го спираме обаче. За това. За Essentials. И ето. И това. Така, билда и второто. И сега какво означава това? Това са кодовете на цветовете. Например, за да направите да пишете с друг цвят, например с светло-зелено, трябва да напишете и А. Това е кода на цвета. Ето, например, само че за... И тук важи същото. Да, колора. Е, можем е... Би. Ето става с друг цвят. Нали? Но мен трябва... Можем да направя. Тук е едно. Тук... И става тък. Да, това е супер. Значи, това е всъщност. И ето. Сега, сайт ще я да ви покажа. Сайта е... Wait. Ето това е. Нещото. Да, това са тук кодовете. Това е удебелено, това е подчертано, това е италик, това е демек наклонено, това е Magic с странни букви, това е Strike, пресечени с стрела като учили, това е рестартира всички към дефолт. Ето, например, да ви дам пример е с това нещо. Ето, това ми е кода на моя Google сервер, който още е пета версия и не е пуснат. И ето може да видите и това означава резка всичко. И така, добре. Малко се отклонихме към темата, към самата цел на урока, но нищо. Отиваме тук. Да. И сега
може да напишем вече. Така. User. Това. Да бъде. Така съм го написал. Значи това. Модератор. Админ. Да, всъщност админ. Само че обаче на онлайн на кефи. И сега може, нали, на стрим. И всъщност е това. Сега ще... А тук users. Значи това нещо е... Да се го дали като пример. Users, тук пишеме името на юзера. TFP32. Група. Група. Owner. И може с друг юзер. Така. Например пишеме... Точки, напред и следим. И това са юзерите. Вече сме дали права на тези хора. Добре. Що го отвори? Сега ще стартираме сервера. За да ви покажа. Пак съм затворил Майнкрафт. Другия урок мисля да бъде за един в YouTube юзър и поръча за един плагин с портали. Сега точно не помня как се казваше, но аз съм си, нали, съм си запомнил, записал съм си как се казва. Ето, welcome owner Steph. Опа, тук е гръмна хвилипа. Добре, вече имаме права и доста. Хай, може да напишеме. Ето виждате. Може да напишем. Това беше всъщност, ето вече му
терор от това. Заради Modify World, може би. Но нищо. Това не знам, защото да спални. Не съм мога да ли за да... Може на това косвен, някой друг път да направя за резиденс. Всъщност това беше половина. Хубав е. Само да ви покажа и световете също. Например пишем и... Не, и... А, окей. Ето, виждате. Можете нали импровизирате. Ето, сега може. И така. И тук ви, нали, ви обясних. И Р. Ето, виждате. Всъщност ефектът трябва да е след. Еха, как ми цепи. Ето. Да, супер. И ето там е нормално. Значи това беше клипчето. Дано да съм ви помогнал. Оо, леле, аз чу още му цел. Ами, благодаря, че гледахте този клип. Клип беше майче много дълъг, но все пак половина трябва да се обърне на този половин внимание. Добре, че гледахте това клипче. Благодарите се за мен, благодаря за тези 60 сабскрайбера, дето имам. Ами, чао YouTube!